Колко каза? 6-7 ли чух? 6-7 ли каза? Да, пичове. Наистина не предполагах, че се налага да ви обяснявам такива елементарни неща, но в крайна сметка кой да ви ги обясни? Той в училище няма кой да ви ги обясни и в къщи сигурно няма кой да ви ги обясни. Трябва аз да ви ги обясня. Когато стоиш на стълбите и наблюдаваш как други две момичета тормозят трето, а трето момиче или четвърто снима и на стълбите има още 4-5 девойки, които само се хихикат, тези девойки се явяват съучастници. Та да ви обясня и на вас. Когато наблюдавате отстрани и се хихикате, когато някой тормози ваш съученик или приятел, вие сте съучастници. Също така и тапаци. И не на последно място, страхливци. Да го знаете от мен. Айде, 6-7 казах, да. 6-7 чухте. Да, да. Айде.